Правителството въвежда механизъм за наблюдение и контрол на цените на храните. Ще бъдат показвани нелоялните търговски практики или иначе казано драстичното покачване на цената по пътя от производителя до щанда, както на малките, така и на големите магазини. Така всеки, който пазарува, ще разбира къде има изкривяване на цените. Всичко това идва след анализи на различните агенции, които констатират завишаване на цените в пъти спрямо тези дори в най-богатите европейски държави. Това, което установихме, е разлика между цените от производител през търговеца до щанда в магазина. И то разлики от 20 до 30% и повече. Как ще работи механизма? От агенция Митници ще се получава информация на каква цена са внесени стоките. След това през Комисията за стокови борси и тържища ще се следи какви са цените от склада до магазина. Този механизъм, който ще създадем, целта ни е да привлечем потребителите, българските граждани, да бъдат в основата на контрола, който ще прилага държавата по цялата верига от производителя до щанда в магазина. Същия принцип държавата ще прилага и за контрол върху цените на електроенергията и горивата у нас. Временно искам да направя важното уточнение, че няма да се намесваме в свободния пазар. Тоест няма да нарушаваме създадените механизми, създадените правила за свободна конкуренция и свободни, честни търговски практики. Според анализите най-сериозна е разликата между цените на яйцата и олиото, като в България те били по-скъпи дори от тези в Люксембург.